Демокрация с граждански контрол върху съдебната, изпълнителната и законодателната власт. Премахване на монополите в икономиката и създаване на малък и среден бизнес. Незабавно прекратяване на концесиите, чрез които се ограбват природните ресурси на България. Персонална отговорност за сключене на изгодни сделки за България, както и за лъжа и заблуда на обществото от страна на висши държавни служители. Ниски банкови лихви, ниски цени на горивата. Забрана със закон на проучванията за шистов газ и окончателно отхвърляне на акта. Спиране въвличането на България във военни действия срещу Сирия и Иран. Нормална работеща здравна система и право на информиран избор при вакциниране на децата. Възстановяване на знанието за истинската ни история. Децата ни да са горди, че са българи и да искат да работят за България. Стратегия за развитие на националните приоритети, като духовност, история, образование в духа на човешките добродетели, раждаемост, земеделие, туризъм, икономика. Адекватна образователна система. Искам да уча, работя и живея в България. Това не се постига чрез илюзията за свободни избори през 4 години. Всичко това се постига чрез смяна на системата и зависи от всички нас. Бъди участник, не зрител. Заедно сме силни!